вече повече от 33 години колониален режим колабира пред очите ни. Нанесохме му силен удар. Агонията му е видима и в това Народно събрание. Нещо повече, за първи път от 79 години насам ние, българите, имаме реален шанс сами да редим своето правителство, без да се налага да чакаме одобрението на нечие посолство. Защото, както пише народният поет Иван Вазов, тайно и полека народът порасте с няколко века. Свободата и независимостта на България идват и никой и нищо няма да ги спре. Всички ние, на които ни беше втълпявано и набивано в главите как сме никой, как сме робски народ, как от нас нищо не зависи, как нищо не можем да променим, как всички решения вече са взети, как винаги някой друг ще решава вместо нас, от името на 358 000 свободни българи съм тук, за да кажа, че ние повече няма да търпим.